нашите аплодисменти за състезателен екип. I just want one question. How are you feeling in Bulgaria? Госпожа Николина Ангелкова. Господин Кетви има традиция да подарява на всички такива гривни за спомен от неговата родина. А сега е време да дадем старта на състезателен номер едно Рашид Ал Кетви и Калина Хеперле. С номер две даваме екипажа Пламен Стайков, Давид Кварацхелия. Това е изключителен интересен екипаж, които имат амбиции да спечелят шампионската титла през този сезон, но всички останали екипажи ще са готови да се борят с тях. Тайков е Давид Кварацхелия Давидоне. Тук на естакадата ще застане екипажа със състезателен номер 3. Вали Порчещяно и Добре Дъл. This was one very, very interesting crew from Romania. Време е да поканим екипажа със състезателен номер 4. Мартин Сурилов, Здравко Здравков. Един от любимците на публиката и един от най-атрактивните екипажи по българските трасета в последните години. Here is Мартин Сурилов and Здравко Здравков. Здравко Здравков. This was Мартин Сурилов and Здравко Здравков. Автомобилен спортен клуб Стари столици. Време е да поканим екипажа със състезателен номер 5. Йордан Атанасов, Ангел Башки Хайов. Те са представители на варненския Art Racing и тази година закупиха този прекрасен състезателен автомобил, за да вземат участие в пълния шампионат. За момент председател на Общинския съвет. This was Йордан Атанасов and Ангел Башки Хайов. Сега е време да поканим екипажа със състезателен номер 6. Марко Стойчев, Йордан Батаклиев с Mitsubishi Lancer Evo 9. We want to say hello to Marko Stojčev and Jordan Batakliev. Предаден от Чавдар Божурски, директор на областната дирекция на МВР. Good luck to you, Marko and Jordan. Сега е време да поканим на старта екипаж със състезателен номер 7. Изключително интересен автомобил, подготвен през последната една година. Това е екипажа Калин Бенчев, Александър Спиров. Те подпомагат за това автомобилите от категория E да стават все по-често срещани в българските ралита. Изключително атрактивен автомобил в победата. Старта ще бъде дарен от господин Владимир Демирев от служба пожарна безопасност. This was Kalim Benchev and Alexander Spirov with Subaru Impreza. Сега е време да поканим на старта екипаж със състезателен номер 8. Боян Безос и Димо Бузуков. Втория представител на варненския Art Racing. След изключително силния сезон до тук за тях, те продължават битката с техния пряк конкурент Дилян Станков. Say hello to Боян Безос and Димо Бузуков. Димо Бузуков. Старт ще бъде даден от Живко Минчев, директор на 36-то издание на Рали Сливен. Време е да поканим екипажа със състезателен номер 9. Дилян Станков и Младен Карчев, представители на сливенския автомобилен спорт Булсим. Момчета, излезте, знам, че Дилян не е по приказките. Карчев. Старта ще бъде даден от председателя на Българска федерация по автомобилен спорт Владимир Илиев.
Сега състезателен номер 10. Екипажа Станислав Въдлимиров, Чавдар Съм. Те ще се състезават и ще се борят за победата в RC3. А на старт искам да поканя екипажа с номер 11. Емил Денев, Богомил Неров от автомобилен спортен клуб Хоби Кар и Рено Клио. Те също... This was Emil Tenev and Bogomil Nenov with Renault Clio. С номер 14. Един изключително интересен автомобил, подготвен през последната една година с много инвестиции, много любов и страст към спорта. Особено ми е приятно да посрещнем Даниел Попов и Дилян Попов. Както знаете, Дания е син на изключително известния и по-успешен сезон. Успех, момчета, и безаварийен финал! This was Daniel Popov and Dilian Popov with Peugeot 208 R2. Екипажа състезателен номер 16, поредния сливенски екипаж Димитър Димитров и Пламен Вълев. Ето още един нов автомобил в българските състезания. Екипажа състезателен номер 19, Марио Попов и Даниел Меджикян, който ще е заменен, ако не се лъжа, от Велислава Павлова. Не мога да не ви... Я рекомендую.
Добре, скоро.